Новини. Обзорна емисия новини на медийна група Добруджа. Добра вечер, госпожи и господа. На много високо ниво е качеството на правораздавателната дейност в окръжен съд Добрич. Това заяви при представенето на отчета на съдебният орган за миналата година председателят на съда Галатея Ханджиева. През 2017 година в окръжен съд Добрич са постъпили 1415 дела за разглеждане. Заедно с 200 дела от предходен период формират общо 1615. Най-много са гражданските, следват наказателните и търговските дела. Констатира се намаление от 6% на делата, постъпили за разглеждане, но като цяло е приблизително еднакъв обема на делата от последните 3 години. Забелязва се тенденция на увеличаване на броя на търговските дела и относителна стабилност на наказателните. Трета поредна година намалява броят на гражданските дела, посочи председателят на окръжния съд. 1441 са делата, които са свършени през отчетният период. Искам да посоча, че отново в окръжен съд Добрич делата се образуват и разглеждат своевременно, без никакво необосновано забавене. В подкрепа на това е факта, че в 3-месечен срок са приключили средните 90% от делата, така е било чрез предходните години. В 1-месечен срок, това е законоустановения срок, който делата трябва да бъде написан съдебния акт, са написани 98,6% от съдебните актове. И искам специално да посоча, че в търговско отделение всички съдебни актове са написани в този установен закон междумесечен срок. Да, за поредна година. На много високо ниво и качество на правораздавателната дейност в окръжен съд Добрич. През миналата година от всички върнати от инстанционен контрол съдебни актове, потвърдени и недопуснати до касационно обжалване са 74% от актовете, а 26% само са отменените и изменените съдебни актове. Това показва една много високо ниво на работа, стабилност, защото и в предходни години резултатите са били подобни. 2017 беше една положителна година с повишени и подобрени резултати. Това заяви Красимира Иванова, председател на административния съд в Добрич. Днес се проведе неговото отчетно годишно събрание. 715 дела. Общо на разглеждане са били 851 броя дела, които са в повече с предходните 3 години. Начина на разглеждане на делата, тяхното приключване показват висок професионализъм на магистратите, доколкото за поредна година приключваме без дела извън едномесечния срок след обявяването им за решаване. Този показател е изключителен, защото считаме, че доброто правосъдие е актуалното правосъдие. Актуалното правосъдие е бързото и качествено правосъдие. В по-добър е броя на приключилите също така в 3-месечен срок от образуване на делата. Ученици от езикова гимназия Гео Миле в Добрич се оплакаха в редакцията на Радио Добруджа, че стипендиите, които получават като отличници, са намалени през втория учебен срок. Докато през първия учебен срок отличниците с успех 5,75 до 5,99 са получавали стипендии от 35 лева, а тези с пълен отличен успех 40 лева, то през втория срок сумата е 30 лева за всички. Според последните промени в нормативната уредба от декември миналата година, размерът на ученическите стипендии е от 21 до 60 лева. Максималната сума преди беше 50 лева. По този повод директорът на езиковото училище обясни. По стандарт на нас се полагат 87 лева на всяко дете за стипендия. В смисъл, то не всяко дете ще получи стипендия, но при 730 ученици по 87 лева са еди колко си лева. Колкото повече са отличниците, толкова повече, по-малко са парите, естествено. И за това, пак съгласно постановлението, е изградена комисия, тя действа вече от няколко години в гимназията, която всеки срок заседава
и предлага на директора съобразно с средствата, с които разполагаме, съответните суми за отделните видови стипендии. В самото постановление никъде не пише, че се диференцират отличните резултати. А вие сте ги диференцирали? Ние сме ги диференцирали някога, но във втория срок на тази година не сме го направили. Лека кола се удари в микробус от градския транспорт. Инцидентът стана около 11 часа днес на булевард 3 март. Ударът е бил лек и няма пострадали. По всяка вероятност, причината за инцидента е неспазване на необходимата дистанция. През следващото денонощие от югозапад ще прониква топъл въздух. Облачността ще е променлива, предимно средна и висока. Утре следобед и вечерта ще духа поривист вятър от юг-югозапад със скорост достигаща до 20 метра в секунда. Минимална температура за Добрич 9 градуса, прогнозираната максимална 20.